Нашия ли бе? Да, нашия. Я разкажи за Flower Hormone, какво представлява? Flower Hormone, женското Flower Hormone може да се несе 100, 200, 300 яйца. 300 е максималния. А другото, което притежава е, че е добър боец и... Той е май агресивна риба. Агресивна и е създаден от много циклини, но всяко Flower Hormone съдържа в себе си ягуар. Ягуар, защото е агресивен, така ли? Да. Той е най-агресивният циклит. Да. Ти откъде знаеш толкова много за тия риби, бе? Ти ми разказа. И от клипчета в YouTube. Да. Това ли ти е любимата риба? Да, това ми е любимата риба и моят Flower Hormone е свикнал да живее с два барбуса, но вие не слагайте барбуси. Защото са опасни и може да ги изяде. Да, да, но все пак. Живее с два барбуса. Двата, черния бар, казало се е, че черния барбус бие жълтия бар. Flower Hormone се гледа само в разпроен аквариум. Яде замразени черви, много обича и скаридиш. А като се беше оплашил и се беше стресирал, му спадна цицина? Не, по-скоро да, спада му и му става по-малка и има едни такива малки ръбчета. Гънки. Гънки. А що го кръсти Сисо? Ами защото Сисо е един човек, който е победил 30 руснака. Ти не си гледал филма, ама аз съм ти разказал. Да, и аз съм го кръстил и сме решили да го кръстим Сисо. Веднага щом дойде. Сисо реши да си нарисуваш тениска. Да. Като тати. Да. Това тази ли е? Да. Този дизайн? Да. Решихме да му направим рисунките на тениска. Имаш ли още рисунки? Трябва да имаш още. Сега това видео, надявам се да ми пишете в коментарите и да имам все памети и да се пространи Flower Hormone-то е риба, която много обожава човека и като му направиш така, то веднага идва. С пръста, като го играе си с теб. Играя си. А, да, верно си играе с теб. Я пак. Я му покажи. Я пак. Да. Верно си играе с теб. Играя си. Ама само с теб, защото ти му четеш приказки. Да. Я покажи пак с пръст как си играе с теб. О, как тресна. Верно. Я пак, да. Гладен. Тази е за Чичо Емо. Чакай, че обратно ли е да разставя. Тази е за Чичо Емо, а тази е за Чичо Ники. Супер. А ти от тук ли гледаш? А от там си гледаш рибата? Не. Аз сам я гледал рибата. Аз сам си я рисувам. Това е моят торт. Отиде на чистирана тортичката. Ето, според Емо, това е един от прародителите на Flower Hormone. Виждаш? Ние сме имали такова. От Ягуара според мен са вкарали. Нямат ли? Ема, хайде да ловим една женска и после да разглеждаме. Какво ти вика? Да ловим една женска и после да разглеждаме. Ще я хванеме, бе, тати женска. Е, виж, е тия. Този мъжки е тази женска. Не знам, питай. Ето, о мене много ме кефи. Ето този женски. Това е женски, да, ама друг вид. Аз направо си взема. Хайде, да си взема на едно кранке. Ще я вземем, бе, тати, спокойно, успокой се, взели сме. За нас са я запазили, ела да видиш тук. А ти е приличаш много на някакви костурови риби. А са плашливи бая. Е, тия. Това са тия тилапи, където си имаме. Да, Борис, не пипай. Аз искам да я лова, какво да направя? Трябва да видиш големите ти лапи. Ти знаеш, че аз тази твоята маса не имах време да мина, трябва да ти я върна. Прави ми проблеми много. Ето ги ти лапи и тъбъл. Искаш ли да те дигна да ги видиш? Да, аз ги виждам и от
обаче, обаче аз най-вече искам... Трябва да видиш едно флауърхорн. Това не е флауърхорн, стърпо. Ягуар, цветен. Ама как се казва, не знам. Тоя цветния ягуар, къв се води? Право се взима. Ето. Това е мотагуен. Тати. Тати. Не е баш. Ти, ама става ли да взема... да взема женско флауърхорн, и после циркова купон, става ли? Вземем, чакай сега да си нахрани рибите. Чичо, ти емо и тръгваме, ела да видиш. И ще го вземем. Айде, ела да видиш как е да ти пие куцата. Виж, ето ти посък камък. Кажи благодаря. Благодаря. Е, би, коци, благодаря. Какво пускаш? Дадоха ли ти да пуснеш нещо? Е, тия къде беха при мене? По същия начин. Ма кой тук остана? Моя той, къде ти ми го даде, обиди ли? Флауърхорн! Докъде си го видел, е взел, бракнал и извадил и рибата. Но аз не знам как да пипам нож. Прилича ме ли ти на 3 годишно бебе? Прилича ли ти? Я ще! Видите! Какво бе, тати? Ела, виж! Я да видя. Огромна риба, ела! Това му е харесало на нея. Е, тия са много хубави, тати, да. Тие са красиви. Искаш да си я вземем? Не можеш да си вземем. Ти какво да му е фанеш, да кропне ли? Да. Искам да направя в плика. Чакай в плика после, като си тръгнем. И трябва да я разделим, че ще я бие. Тати няма да я бие, за добре дошла няма да я бие. Точно за добре дошла ще я на шамари. Няма. Казвам ти, че ще я на шамари, трябва да я разделим. Първо да видим дали ще я нападне. И после какво? И после я разделям. Да, ако искаш аз от едната, ти от другата. Искам и аз да бъл. Ей, глед. Видя ли го? Ау, тоя ягуар ми фана кепа, човек и го задърля. Дръж. Не, дръж, ама. Ще ти я държа при теб. Чекам. Ей, бориме се, бе, тати. Да, ще е. Фана ли? Да. Той е професионалист, си е професионалист. Леле, Боби, тя е огромна, бе. Аз тия си вадил поколение. Да, да. Фърлява е. Фърлява е хайвер от флауърхорн. Не, от флауърхорн не, ама. Не обича да я гавя. Ти ми ядеш ли номера и ми ги чуя? Тия са рута, тати, ма те са големи риби. Ей, тия са много готи. Тия е много мекев. Ченската ще си има. Е, как ме е яд за тоя. И мене, бе, колегата ме нямаше една седмица. Бори се, не пип. Гледай го, това фана нож. Не, две. Само малко. Бягай, бе, Боби. Не, през тока ли. Здравей, седи. Седи. Опасен. Това е огън. Малко само се разконцентрираме и той почва. Тук виж, некой е ларуши си фанал тия големите. Аз ви мога да реча и с нос. Али искаш ли, бе? Сега съм ти хванал риба. Бе, това не е флауърхорн, това е друга циклида. Нали ти казах, че ще доведа в рая на циклидите, ако слушаш, ама като гледам ще ти е за последно. А той е гад фана кепа и го разтръска. Да, той си пази тук. Ама той ти е трофеен. Найде женско, яш. Не, ще се окисли водата. Грам, има ли животни, е неконтролируем. Боби, ела да видиш какви са бебета. Ела да видиш геофагус. Гледай, искаш ли да си развъдим такива? Да. Е, тия ще ги сцепи. Боби, какво държиш, бе, тът? Женско флауърхорн. Здравейте, до вечер и сега открихме женска на сиза. Пуснахме рибата, за сега не я бие, само я гледа, което е добре. Не се агресира да я бие, даже му е странно. Сега ще се покажа, перчи се малко, но да видиме как му е женската. Странна му е малко, но хубавото е, че не я буска от самото начало. Май. Има любов. Докато му намериме истинска женска, ще бъде със тая. Ако почне агресията, отивам да търся стъкла за разделители и трябва да му намерим още една женска циклида на този модок. Да видим как ще рефлектира с нея. Ако я бие много, я връщаме там, откъде сме я взели. Защото много хубава и красива рибка, сега ще им дам ядене, за да се успокоят. Още и е стрес и не иска да яде, но поне не я бие за сега. Ще го оставя малкия да ги наблюдава, аз отивам да търся стъкла, за евентуално да ги разделим. Това е камъка, на който евентуално ще снесат някога яйца, когато Сисо стане полувозрял. Защото тая полувозряла женска. И емо, какво ни каза, че тая женска е фърлява хайвер, такъв вид женска циклида е фърлява хайвер с флауърхорн. Виж, тя има такива черни по опашката. Да.
влязах още като влезах. Малко имат страхотен нов дом, имат си укритие. Да, само още малко пясък трябва има да им сложим. Посък камък и ще сложим и пясък. Още малко пясък. Хапна червей! Хапна, браво на нея. Вкусно ни е. А някой ден ще седне на него и ще снесе 100, 200, 300 яйца. Хайвер. И след това ще се слъпат малки хора, хормичета. Ние ще ги отделим и когато станат тези такива, ето такива готовки, ще махнем преградата си, злачи ще стана толкова и женската. Ще им купим прозрачна ограда и те ще могат да се разпознаят така децата. И като станат тези такивка, няма да ги дразнат, а ще им чистят люстри. Купихме я от емоциклидата. Напишете го и ще ви излезе емоциклидата. А и също така, ето агресивността му е много голяма и се надявам да свикнат зламица. Тя обаче по-бързо има извягла, защото с цицината му тук горе му пречи. Обаче пък е красив с нея. Супер са, хранят се и Сисо доби много як червен цвят. И нея се е зели, била е обиноска, направо бяла като пяска. Тук за 2-3 часа е добила хубав цвят, значи се чувства много добре в новия аквариум и във водата. Явно, че е била като е била 20 литра, е била много стресирана рибата. Щом си проявява цвета тук, значи всичко е добре. И вече даже и яде. Значи е добре, дано за да се харесат и нашия агресивен мъжкар да я приеме без да се бият. По-скоро без той да я бие, за да не я прави боксова круша. Рибата е хубава, за сега не я закача, ако я биеш, ще я преместиме в аквариума в магазина. Изяждай мечтите си е завета, зарибихме хиляди хлапета, от баща на син предадена щафета, истински бъди в свят на ментета.